Анета живее сама и въпреки, че е пенсионерка, продължава да работи. На 9 октомври преди обяд изтеглила цялата си пенсия. Влязла в кварталния хипермаркет да пазарува, но не успяла да плати. Зад жената на опашката имало възрастен мъж. Портмонето се изпускам в магазина, след мене човека го взима, той беше след мен, вървеше, аз стигам до касата да си плата, обръщам се, портмонето ми пада от подмишката и обръщам се, няма портмон, той през това време излиза, без да се обади да каже: хора, аз намерих, или жена, обърни се, ето ваш, това е вашето портмоне. Жената моли управителката да бъдат прегледани камерите. Отказват и защото това не било позволено. Съветват я да дойде на следващия ден, за да прегледат записите от камерите. Излизам от магазина, звъня на 112, бързо отреагира полицията. След по-малко от денонощие портмонето ѝ е върнато с цялата сума и документите в него. Много съм благодарна и тия хора трябва да се наградят. Имената дори мога да кажа. Това е Тодор Богданов, Катрин Тодорова и Николай Георгиев. Анета е на 68 години и мъжът прибрал портмонето й на 78. Полицията все още работи по случая, квалифициран като кражба.